представям едни мои приятели Христо, Яна и Християна. Заповядайте. Здрасти. Здравейте. Дай 5 точки. Здрасти, здрасти. Разполагайте се. Здравейте. Заповядайте на нашата луничка. Здрасти. Ти обаче трябва да говориш на микрофона. А, на микрофона. Здрасти, добър вечер. Стига калпазански неща. Заповядайте при нас. Лека много, Настанете се. застанявайте се. Така, не, при тях, ако обичаш, благодаря, да. Така, може в началото стартираме с сериозна тема. Всъщност, вие се казвате Христо, Яна и Християна. Имате ли си псевдоними, артистични? Да, аз съм Ицо Жицо, много ми е приятно. Аз съм Янка Кълпазанка, много ми е приятно. Аз съм Иси Писи. Така сме ние. А защо имате такива прякори? Ами Ицо Жицо, гледай сега, каквото си помислиш, това е. Рошево, жички. Може да друго да си помислиш. Клющав, като жица съм. Обичам жицата в музиката. И други неща. Янка Кълпазанка, защо си Кълпазанка? Аз правя белите в спектаклите. Обикновено. Обикновено, да. Сега няма да правиш бели, нали? Няма да чупиш нещо. А ти не е защо сигурно. си Иси-писи? Ами, ние когато играхме и бързо, как се каза, какъв е псевдонима. И те и бързо казаха Иси Писи и ми остана Можеш ли да мялкаш? Мяу. Значи ти си писи. Добре, понеже темата ни е за възпитанието, да ни кажете дали имате комични ситуации в възпитаването на своето дете, на Християна. Ние се опитваме да сме сериозни с нея. Обаче... Не се получава. И нормални. Абсолютно нормални. Гледай сега, като ме гледаш нещо да не ми е наред. Нищо ти няма. Тя ти ми кажи, какво е да имаш родители клоуни? По-забавно ли е с тях или е по-лошо и децата как възприемат това, че ти занимаваш с тази работа и твоите родители? По-забавно определено и те го възприемат добре и подкрепят ме и така. Браво, това е много хубаво. А знаете ли, че ни гледат чак в Англия? В Англия? Да. Нека видим кой е това. Една наша приятелка от Англия директно сега ще се включи. Поздрави от нас! Вие малко избързахте, но сега е време пък да поздравим нашата зрителка. Теди, би трябвало ти да поздравиш Сани, като една пееща. Айде, аз ще ви отсрамя, защото вие няма спой да поздравите. Аз ще поздравя. Добре, изпее една българска народна песен. Една кратка част. Добре. Напълнила бела бека два коша с плева, па й отишла бела бека да я продава. Много добре. Един бърз поздрав от вас. Много бърз. Нещо за възпитанието да направим. Абсолютно вярно. Такава ли ви е темата? Такава ни е темата. Такава ви е темата. Чакай сега. Ако обичаш, Християна, не се скача тук на въже. Разбра ли? Добре, айде сега. И сега какъв поздрав да ви направим на вас? Чакай, момент. Ако обичаш, ти не разбра ли, тук на въже не се скача. Така, какъв поздрав да ви направим на вас? Сега ще изминя. Чакай, момент. Ти не разбра ли, тук не се скача, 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 тук на купче. Не скачи, там ще бутнеш нещо, тук телевизора ще бутнеш, ще счупиш телевизията, ще развалиме. Дай това въженце, ако обичаш. Прибираме въженцето. И така, готово. Ама ти не разбра ли, че тук не се скача на въженце? Дай ми, ако обичаш това въже. Прибираме го. Така. Така. Яла тук. Какво е това въженце? Какво е това въженце? Конченце. Какво конченце, гледай? Хъп, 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 хъп. На кой е този чорап? Не е моя. Той е без чорап. Ето моите чорапи. Ето тук. Дай, да си го... Пази ги. Така. Я да ти видя, имаш ли още въжета? Джобчето. Не така. Покажи ми целият джоб. Добре, нямаш повече въжета. Сега, какво да ви покажа? Я да ти видя другия джоб. Не този, другия. Този джоб, който е тук, от тази страна. Не. Този. Не този.
Този. Добре. Няма повече въжета. Сега, искам да ви покажа нещо специално за... Къде беше това въже? Къде беше? Шапката, въже. Това е твоята шапка, ако ти се объркаш. възразяваш. Ето така си възпитаваме детето. Много добре сте се възпитали. Поучително беше. Добре, искате ли сега да изгледаме нещо интересно всички заедно и вас да ви поздравим все пак? Благодаря. Нека да видим нещо интересно. Разделяме се с нашите приятели. Разделяме се. Не, няма да се разделяме, но отиваме на едно друго място, където няма да се разделяме. Ще играем какво? Ето тази книга. Можеш ли да четеш? Прочети какво пише тук. Ами не ми е ясно на телевизора. Печелиш приказки по телефона, лично писано от Джани Родари. Красива, невероятна книга. Еми, кажи, ти четеш ли книги? Да. Коя ти е любимата? Ами хрониките на Нарния. Добре, все пак остани на линия, за да разбереш как да получиш въпросната книга. Дали има още някой на нашите телефони, по-скоро нашия телефон? 9444-999-3202. Добро Как се утро. казваш? Васко, Откъде си, Васко? От село Рупче? от София. Харесваш ли да четеш книги? Ами, вкъщи. Гледаш ли малкото голямо четене? Да, разбира се. Не, книжката е за мен. Извинявай, не, чакай. Книжката не е за мен. Добре, разбрахме, не е за теб, не е за мен. Тя е за... Тя е за детето, което спечели. За Васко, но не от село Рупче, от София. Печелиш. Джел Сомино. Така ли пише? Да. Страната на лъжците. Джани Родари. Първо пълно издание. Честито, остани на линия, за да разбереш как да си получиш въпросната награда. Кажи Ма по-силно! По-силно! Добре, дали има още някой на телефона? Ехо. А ти Има ли като някой? четеш, т.е. като не можеш да четеш, на теб четат ли ти книги? Микрофона, ако обичате. Преди лягане ми четат. Какво ти четат? Вестниците? Жълтите хроники? Ами по-скоро вестниците, но и жълтите хроники. Има ли детски вестници? Не. Гледаш ли малкото голямо четене? Голямото малко. Ходиш ли в библиотеката? Не. Тя не може да чете. На коя ти е любимата книжка преди лягане? Мечо Пух. Да, защото говорихме за нея. Имаме зрител на телефона, между другото. Добро утро. И аз можех да спечеля тази игра. Всеки може да спечели Толкова тази игра, но лесно. всъщност ти ще получиш една интересна книга, която обаче ще ти я покажем следващия път или направо ще си я получиш. Остани на линия, за да разберем. Но всъщност ние трябва да завършим предаването. Все пак ще ви кажа една мъдра африканска мисъл, че отговорността за възпитанието на едно дете е отговорност на цялото село. Но стига толкова мъдрости за днес и стига възпитание, Елате защото при нас. от утре е пролет. Ще ви кажем довиждане, до нови срещи и гледайте до вечера голямото малко четене. Чао, довиждане от нас! Чао!